И така, това ден продължава. При мен са журналистите Валерий Тодоров и Владимир Йончев, който е главен редактор на сайт Олф Нюс. Здравейте и добре Здравейте. сте ни дошли. Радвам се да ви видя. Честита да е 23-та година и си пожелахме да е а, мирна. Дали обаче ще стигнем до мир и ще видим мир в Украина? Това ще говорим с вас през следващите минути. На първо четене, как, как, как ви се струва цялата тази картина, която към днешна дата, към този час наблюдаваме в Украина, Генерал Сабисъбе в нашия ефир прогнозира, че ще има активност много сериозна на военните действия през януари. Възможно е да има активност. Всички чакам, войната минава през различни периоди на пикове и на да. спадове на интензивността, но според мен, решителната развръзка е още много далече. Диплом, дипломацията, изобщо дипломатическото разрешаване на тази война в Украина към днешна дата изглежда ли по-възможна или напротив? А, Започваме 2023-та, отдалечени от този сценарий. Най-неприятното е, че всички и ние в студията и като цяло всички говорят за война и евентуално се търси някакво военно решение. Още повече, че и двете засегнати страни също говорят за победа, за войната. Това не е обнадеждаващо. Лично аз, ако трябва да направя прогноза, смятам, че към края на тази година вероятно ще се влезе в някакъв преговорен етап. Вероятно и част от военните сблъсъци, от военния конфликт, може би ще умекна смисъл, няма да има такава ожесточеност. А, може би а, ще има руско настъпление, но лично аз а, го виждам повече през лятото, не сега през зимата. Мисля, че пораженията, а, които нанесоха украинските сили на Русия, не могат да бъдат компенсирани така бързо, че да дадат мащабна атака. Но не е изключено. Добре, струва ли ви се реалистичен този прочит, господин Йончев? И към това, което ви питам, ще добавя само и думите на Зеленски в новогодишната нощ. Днес има само едно желание, каза той. И то ще се сбъдне не чрез чудо, а чрез нашата работа, нашата борба, взаимопомощ, човечност. И а, годината е година на нашата победа, каза Зеленски. Когато се а, говори за военен сблъсък, решителното не са конкретните операции. Това, към което се стремят и двете страни, в която и да е война, е пречупване на а, волята на противника. И за мен решителното е волята на коя страна ще бъде пречупена първа. Това, което виждаме в Украина, е една изключително силна воля за победа. Една изключително силна воля за оцеляване на тази страна, за, за просперитет, въобще за невероятен национален подем. А, в Русия, според мен, поне аз не виждам такава силна воля, но тя все още не е, не е и напълно пречупена, така че руснаците да, при, да признаят, че а, са започнали, пред себе си поне да признаят, mm -hmm. че са започнали една агресивна и несправедлива война. Според мен 23-та година ще е ключова в това отношение. Дали руското общество ще озрее да, да, разбере това и според мен действията ще бъдат насочени към това да му бъде показано, че те стоят за несправедлива война. Тоест очаквам действия, които да са да демобилизират руското общество. Едно изследване показва, проучване на, на общественото мнение показва, че над 60% от руснаците не одобряват войната, като имате предвид натискът силовия натиск, който се казва от страна на властите и всички тези закони, които бяха приети за да се потиска всяка а, съпротива, а, това е показателно, че има промяна, тъй като разбирате, че част от а, данните са скрити, друга част все пак можем да препишем на страха от този натиск, който изпитват обикновените граждани. Така че а, всичко с явно руското обществено мнение е в посока не на, на войната. Друг е въпросът как се проявява, как може да се проявява по-нататък, като мотивира или демотивира властите да продължават тази война. Още нещо ми направи на мен лично впечатление и то е, че бяха отменени тържествата за нова година в Москва. Като Причина и мотив беше посочено мерките заради COVID-19. COVID-19 е универсално оправдание за всичко. <сък> наистина ми направи впечатление, понеже вчера... Както добре знаем, Путин да. излекува света от COVID-19 и <сък> всички забравихме за него и <сък> се интересуваме от войната в Украина как, какво е това? Какъв е този подход? Специално за празненствата. Имаше така и изявление на случайни хора в Москва, които казаха, ми да, редно е, защото и наши хора умират в а, тази война. Ами, две са вероятно съображенията. Едната да не се допуснат а, безредици, протести. Кой, а... срещу властта, която да. поддържа войната в, да. в Украина. А, а, другата е а, действително а, някакъв а, а, морален знак, а, когато се води война, Празднатво празник няма. не може да има. Uh, така че uh, тези два мотива, разбира се, може да се изтекне и uh, заплаха от, от COVID, която идва сега отново от изток от, от към Китай, но uh, това едва ли е два мотива. Ние видяхме как епидемията, пандемията може да се използва да. за всеки политически цели. Uh, Запада. Освен, че ми направи впечатление, че в Москва нямаше празненства, в същото това видео, което бяха подготвили нашите международни редактори с нощи, видях Еммануел Макрон, президента на Франция, който, освен поздравлен за нова година, се обърна и към Украина, към украинския народ и каза, че а, Европа е на страната на Украина до последно с всичко това, с което може да подкрепя в а, тази война. А, така ли обаче наистина? Можем ли да бъдем абсолютно сигурни в това, че Запада в един момент няма да се поудръпне, защото безспорно много средства се насочват в момента към Украина като въоръжаване? Украина няма да бъде победена. Подръжката на Запада ще гарантира това. Така че като страна, като економика, като армия, тя ще бъде а, подкрепена много силно всеки път, когато се появи заплаха Украина да загуби. Но в същото време Запада се притеснява, и то основателно, една бърза победа на Украина да не доведе до изключително бърз и лавиноопасен разпад на Русия. Защото Русия е една огромна империя от минало време. От 19 век тя е последната колониална империя, която е останала. И разпадане на 5, 10, 20 части, някои от които имат ядрено оръжие, естествено притеснява всичките. Така че, според мен, една от причините войната да продължава толкова дълго и да се проточи, са гаранциите за. Контролираното отслабване на Русия. За мен е очевидно, че тя вече е загубила и дълго време няма да има статут на суперсила, но поне да не изпадне в пълния разпад, в който нищо не може да се контролира там. Контроли... Контролирана победа или наблюдаваме в момента наистина, контролирано. Как да кажа, владеене на, на тази война, на този военен конфликт ли от страна на Запада това, което казва господин Юнчев? Аз ма, преди това бих казал нещо друго. Най-неприятното най е свикването с тази война. А, свикването с украинските жертви, т.е. приема ги за естествени. А, другото, което ме тревожи и което е свързано с вашия въпрос, е информационното затъмнение и опитите. Пропагандата, която, между другото, пропаганда има от наша страна, нормална е по време на война, говоря за Запада, а, да се замени информацията с пропаганда е тревожно. Трябва да, се, трябва да се следят всички източници, особено публичните източници, защото а, конфиденциални източници понякога из, а, така а, с, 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 с висока степен на ненадежност, докато публичните те показват целите, намеренията, внушенията, които се правят. И именно от тези факти може да се съди а, на къде са насочени усилията на властите. Така че, а, какво, какво ще се случи от тук нататък? Мисля, че. Тази война сложи точка на старите ни представи за мира, за войната, за морала и, и за международните правила. Принуждаването със сила към лоялност, към поведение, очевидно вече няма да бъде приемливо от морална гледна точка, от политическа гледна точка. Сега, а, на финал на нашия разговор, а, връщам към нещо, което а, Вие, господин Тодоров, казахте малко по-рано. празненствата в Москва, от, от една страна, може да са отменени заради опасения от протести и надигащо се недоволство, но колко това недоволство наистина може да бъде началото на една промяна и падане на управлението на Путин? Други е въпрос, кой би го наследил, иначе казано, защото и това е от голямо значение. Но има ли такъв заряд като граждански? Безспорно, господин Тодоров познава Русия по-добре от мен. Аз не вярвам в способностите на руското общество да извоюва демокрация. Въобще не вярвам в способностите на руското общество а, отчетливо да влияе върху управляващите, които и да са те. Някакво влияние, някакъв фон, разбира се, че, че, че е възможен, но, но наистина. Сигурен съм, че господин Тодоров позвава по Има ли достатъчно заряд или Вижте, все още първо, сме денечно? Няма политически като... условия, тъй като политическите партии са лоялни реално към да. властта. Те са така на практика съюзни партии. Второ, неправителствен сектор не е развит. Онзи неправителствен сектор, който с помощ отвън беше създаден, беше смачкан. Тези организации бяха признати за чужестранни агенти, като така не е съвсем не е особено коректно, беше използван американски закон, който някога имал други цели, а, така че не можем да очакваме в тези две посоки. Другата посока е а, вътрешен дворцов преврат, което някой анализатор се опита да а, предскажат като бъдеще, но аз мисля, че а, както показва и практиката при такива авторитарни и развиващи се към по-тежък авторитаризъм държави и управление, обикновено идва човек с още по-тежки черти на авторитаризъм. Тоест, риска може да се окаже по-голямо от това, което наблюдаваме в момента. Добре, и последно. България, каква посока на политиката си по отношение на войната в Украина и всичко това, което се случва на геополитическата карта, трябва да предприеме. В контекста на това, че бяхме обявени като вражеска държава от страна на Русия, в последствие големите полемики да въоръжаваме или не Украина в крайна сметка изпратихме въоръ на там, но продължават политическите разправи по тази тема. И не на последно място Христо Грозев, разследва журналист, който всъщност попадна в списъка на издирваните от руските служби, привикването на Митрофанова от Външно министерство и дискусиите, направили и предприели достатъчно мерки държавата по отношение на този казус. Изобщо, като ги съберем тези неща, посоката на политиката през 23 та каква трябва да бъде? България влезе в историята като първата страна, която двама натовски генерали, Стефан Янев и Румен Радев, прогнозираха победа на противника и така с си застанаха на, на страната на, на противника, което е исторически момент. След като се видя, че Русия няма да победи за три дни и след като се видя, че въобще очевидно няма да победи, те се опитват да вземат завоя и въобще голяма част от управляващата върхушка, която си правеше сметката, че Русия е непобедима, се опитва да вземе завой и да застане на естественото място, където е целият свят и където сме ние в вражеските на Русия държави, както самата Москва ни а, обявява. Смятам, че с течение на войната все повече се твърдява тази. Ние сме наистина от двете страни на, на лагера, на, от двете страни на на Желязната завеса, бих казал. А, и освен това, вече очевидно, че Русия няма как да бъде победител. Добре, финални думи от вас, господин Тодоров. Опасно е да се раздели обществото по външно политически въпроси. Ма то вече се е разделил. Да, но вече това се случи. Мисля, че Uh, всеки има право на мнение и мнение трябва да се uh, проектират в публичната среда, но uh, най-важното е, uh, ние сме в, наистина в един преломен момент, uh, когато uh, е ясно, че uh, има политика, която държавата, нашата, ние имаме партньорски, съюзнически задължения, от които не, не можем да uh, се отклоняваме. Също време, но има една инерция, една традиция, има една нагласа. Която е позитивна към Русия: а, затова отделянето на политиката, от хората, от културата, от економиката е изключително важно, защото виждате, те се развиват в много различни посоки и в противоречива среда. Благодаря ви, господа, и до нови срещи. Със сигурност ще има още много така движение и, и изобщо целият този процес ще има какво да му обсъждаме в ефир и да информираме и нашите зрители. Благодаря ви още веднъж здрава, спокойна, мирна 2023 година. Уважаеми зрители, продължаваме след кратката реклама.